Здравейте, дечковци! Сега ще ви покажем нашата гимнастика, която се прави от първия месец. Да, само гледай да ми се изпишкаш сега. Така, първото упражнение е хващаме депка и трябва да стъпи с кръчета и да се отблъсне. Айде, мамо, ти можеш. Така, сега трябва да се отблъснеш с двете кръчета. Да. Ето така. Точно така. Айде още веднъж. Айде, мамо, ти можеш. Не можеш. Айде. Ето така. Браво на момичето. Браво. Я вижте колко е висока. Това е, мамо, да. Другото упражнение е по коремче. Чакай, мамо. Така. Внимателно. Ръчичките. Опаля! Дай тази ръчичка тук, както жабка. Опъваме кръчетата, слагаме ръчичка на дупето и трябва да си повдигне главата ето така. Ето това е достатъчно. Да. Айде, готови сме! Кажи здравей на дечковците. Това е от нас. Хубава вечер! Чао!